Здравейте, приятели, аз съм Майк от PFP България. Сега ще ви покажа как играя там. И хора, да ви кажа, който играе CSGO, да ми пише. Хора, виждате го, това не е хак. Хора, и да ви кажа, че може да поиграем и Team Fortress 2. Хора, този май ще скача в дъвката. О, хора, супер. Сега ще ви покажа как има диамантен в дъвката. И как може би ще се сбукува със сета си, защото хора, това е безстренчка. Гледайте сега, хора. Хора, този каза, че съм хак. В клипа ми хак не е възможно. Хора, в клипа ми хакер съм уж. Гледайте, аз само да ги ударя, хак съм бил. Хора, не са ми взели николко експи, никой. Значи, хора, това нещо бяга. Явно иска да се сбукува със сета си. Леле, хора, някакъв скочи. Казах ви, че накрая някой ще скочи и ще ме килне. Защото това беше нормално, хора, вие да видяхте. Че изведнъж скочи като превяно овчо. За нещо се прави тук. Хора, последния път скачам и казвам чао от мен. И чао, хора, абонирайте се, споделяйте с приятели. Чао от мен. Чао, YouTube. Баба YouTube.